И ще започнем с 13 глава от Деяния на апостолите. В Антиохийската църква имаше някои пророци, учители, именно Варнава и Симеон, наречен Нигер, Луци Киринеец, Манаил, съвъзпитаник на Ирода, четверовластника и Савел. Когато те служаха на Господа и постеха, Дух Свети и каза: «Отделете ми Варнава и Савел за делото, за което съм ги призвал». Тогава те, след като постиха и се молиха, възложиха ръце на тях и ги пуснаха. И тъй, изпратени от Духа Света го, те слязоха в Селепкия, а оттам отплуваха за Кипър. И когато стигнаха в Саламин, проповедваха Словото Божие в юдейските синагоги, а имаха Йоанна за прислужник. Като преминаха целия остров от Папус, намериха един магьосник, лъжепророк юдей на име Вар Исус, който се намираше у проконсула Сергий Павла, мъж умен. Той, като повика Варнава и Савла, пожела да чуе Словото Божие. А магьосникът Елима, защото името му така се тълкува, се противеше на тях, като се стараеше да отвърне проконсула от вярата. Но Савел, който се наричаше и Павел, изпълнен с Дух Свят, и устреми върху му поглед и каза: «О, ти, който си пълен с всякакво лукавство и всякаква измама, дяволски сине, враго на всяка правда, не ще ли престанеш да изкривяваш правите Господни пътища?» И сега ето, ръката Господна е върху тебе, ще бъдеш сляп и до някое време няма да виждаш слънцето. Изведнъж падна върху му тъма и мрак, и той, обръщайки се насам натам, търсеше водата. Тогава проконсулът, като видя станалото, повярва и се почуди на учението Господне. До тука. Нека се молим. Господи, слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, че имаме тая възможност и в днешния ден да се събереме в Твоето име и вярваме, че Ти си тук посред нас, Господи, за да ни помилваш, за да ни насърчиш, за да ни укрепиш във вярата и ония, които имат утешение, нужда от утешение, да бъдат утешени, а ония, които имат нужда от изцерение, да бъдат здрави и изцерени. Господи, благодариме Ти за храната, за въздуха, за водата, за снега, за всичко Ти благодарим. Благодариме Ти за това, че си ни дал възможност да познаем истината. Благодариме Ти, че си ни дал очи да видиме светлината, светлината на живота. Господи, защото ние скърбим много за нашите близки, които Ти знаеш, че са бетонирани в тъмнината и е трудно. Но за Тебе всичко е възможно и затова ние Те молиме, нашите близки, роднини по плът, докосни ги, разчупи ледовете и броните на дявола, с които ги, веригите на тъмнината, с които ги оковал, за да може да познаят истината и да намерят спасение на душите си. Господи, в България има мнозина, като Той магьосник Елима, които се противат на Божието Слово. Те са и от най-високо до най-низко място. Те се противат на истината, противат се на вероучението, противат се на Божието Слово и ние Те молиме да ги смъмреш. Да ги смъмреш, Господи, да разберат, че със своята съпротива те желаят децата на България да останат в духовна слепота, не разбират какво правят. Ние Те молиме, Господи, да благослови всички ние, които искрено и вярно проповядват пълното и чисто Христово Евангелие.
Пази ни да не се отклониме нито наляво, нито надясно, защото всяко отклонение, както е казал автора на посланието към евреите, води към погибел. Затова те молим, пази ни да не се отклоним, но да стоим в истината, точно според Твоето вечно Слово. Сега ни дай благодат за слушане, благодат за говорене, благодат, Господи, за служение, защото без Твоята благодат нищо не можем да сторим. Благодарим Ти, благослови подобни събрания в този град, страната ни, целият свят, където са събрани двама и трима, трима Твои ученици, Господи, благославяй ги от най-маничките до най-големите с Твоята светлина, която идва от небесата и която си сам Ти, Спасителю наш. Благодариме Ти, между нас остани души святи и ръководи това събрание, поклон на името Ти. Амин. Това може да седнете. И така, искам тук да ви покажа, защото се оказа, че много наши брата, сестри не са наясно и читат, че Кипър, където отидаха апостолите, е град в Гърция. Ясно се вижда, това е Кипър, който е на 70 км от Израел и на 1000 км от Гърция. А много хора считат, че Кипър е гърски остров. Нали? Ето от Израел. Ето тук се намира Антиохия, от която тръгват апостолите и те слизат първо в Саламин и после в Пафос. Благодаря на Бога, че благодаря и на тия братя от Кипър, които ме поканиха по-миналата година. Бех в Пафос. Чух, че ми казаха, че Саламин вече е мъртъв град, докато Пафос е нормален град. Там я проповядвал апостол Павел. Мъртъв град, защото там е станала битка между английските, турски и гръцки войски и града е бил съсипан и жителите на Саламин са напуснали и са се заседли по другите градове и села. И така апостолите са събрали в Антиохия и там има още една Антиохия, да помните, това е Антиохия, тук Писидийска, която е в днешна Турция. По-натам те стигат до Антиохия Писидийска. И когато отиват в остров Кипър, проконсула желая да чуе словото, но там има магиосник. Трябва да помним и от Библията, че вие знаете, че и Навуходоносор и различни царе имаха и днес управниците и царете си имат магиосници, имат си такива екстрасенси, имат си астролози, които да им гадаят. И за съжаление, такива има и в България много, където се противат, които се представят, нали, за лечители, екстрасенси, но заявяват, че те лекуват с биотокове, с космически енергии и с някакви други извънземни пришелци, което е една лъжа, а е тук виждаме какъв е той магиосник. Пълен с тъмнина и мрак. Това са магиосници. Пълни с тъмнина и мрак. И така, апостолите се събраха, там имаше пророци и чрез тия пророци Бог говори и каза.
Отделете ми Варнава и Сал. И църквата беше покорна на това откровение. Представете си, че тук се дигне един пророк и каже, отделете ми Димчо да бъде. Ще скочите веднага и ще я откъде на къде ще ти слушаме тебе. Разбирате ли какво става? Но те усещаха, че това, което и то се знае, вие знаете, че дойде този брат Лилиан и пожела да говори тук и още като дойде, аз усетих в духа си, че той човек е изпълнен със Святия Дух. Веднага, в момента, когато се здрависах него, то се усеща. Това има нужда, нали, да го изпитва, що се усеща, че има присъствие и помазание. И вие знаете, че това, което говори, говори и се чувства, че говори с помазание. Така и те са били водени от Святия Дух. Водени от Святия Дух. И тук ставаше дума, кои ще бъдат спасени. Всички водени от Святия Дух са синове и дъщери Божии. И щом са синове и дъщери Божии, Господ няма да ги отхвърли, няма да ги изрине, защото никой баща и майка не, макар и такива да има някой да се отричат от децата си. Но ние знаем една песен, там казва нежна майка, може би, би се отказала от детето си, аз обаче не. Бог няма да се откаже от теб и от мен. Магьосника се наричаше Вари Исус. Вари Исус или Елима, Елима, така се превеждало неговото име. Когато Сергий Павел извикал апостолите Варнава и Савел да чуе Словото Божие, той постоянно се е противел, постоянно е пречил на помазанието и на говоренето, като е апострофирал апостолите. И при нас има такива хора, които понякога ни апострофират, да не се обидат сега тук братята, но аз там отзад седеше една жена и постоянно каквото аз говоря, тя ме апострофира. Какъв е този дух? Па Христовия дух. Браво, Петре, браво, Пешко, браво. Какво е това? Противи се на говоренето на Словото Божие. И нека да се усетим и ние, дали някой път не сме на такъв дух попаднали, който вместо да внимаваме и да, ако има нещо отклонение, разбира се, че ще го поправи, да, може да се поправи, да каже тук сгреши, но не да се противи, за да не може хората да чуят Словото Божие. И какво стана? Апостол Павел, о, ти, който си пълен с всякакво коварство и всякаква измама, дяволски сине, дяволски сине, враго на всяка правда, не ще ли да престанеш да изкривяваш правите Господни пътища? За съжаление, има много хора, които са в самите църкви и се стараят да изкривяват правите Господни пътища и вършат същите тия дела и замотават главите на много хора. И след това тия хора се чудат какво да правят. През седмицата ми се обади Здравка, тук която седи отсреща, и казва, мога ли, имам ли право да заповядам на Сатана? Нали? Защото нашия пастир така ни учи. Имаш право, имам право на Сатана да му кажа да се махаш от мен, да се махаш от сина ми, да се махаш от дома ми, да се махаш от тая сестра, от оная сестра. Имам ли право? И към не знам, ти трябва да знаеш, че дали имаш или нямаш право. Едно момиче от една евангелска църква като излиза от църквата, започва да заповяда на дявола, защото в
посланието на апостол Яков е писано «Противете му се и той ще бяга от вас». И тя започва да го ругае, да го хули, дяволе, ти си смешен, ти става смешен, не ставай смешен, не знам какво. И какво се случва? Това момиче чува гласа на дявола. Сега ще познаеш колко съм смешен. Вдига я и я пърля в една локва с изгоряло масло и кал и цялата я объргаля. Смешен ли съм? Сега ще те направя смешно. Сега ще видиш какво ще се случи. Апостол Юда пише, като безсловесни животни не знаят какво вършат и хулят това, що не знаят. Хулят това, що не знаят. Нямаме право да хулиме дявол. И пастири, мили пастири, ги гледам, нали, ги дават по разни. Пише си тук на подметката Сатана и почва да го гази и ти си червей, ти си гасеница, ти си не знам какво и после оле-ле, некои ме гази, некои ме дърпа за крака, некои ме удра. Ама удрате, защото не знаят какво правят. Ако имаш тая власт като апостол Павел и се появи някакъв такъв магьосник, ето, действай по този начин. Действай по този начин. Какво му каза той? Дяволски сине! Какво значи това? Има синове на дявол. Има Божи синове, но има и синове на дявол. Сега тук искам да не ми се сърдите или да не ме разберете криво. Апостол Павел не каза на Варнава, абе дай да се молиме за този дяволски син, Бог да го благослови. Дай да се молиме да го благослови Господ. А как постъпи? Да се молим. И мен също са ме укорявали за тая магьосница от Мирково. Ама ние трябва да се молиме за нея. Ама ти не знаеш, брат Петри, тя се отворила къщата и там нейния дом е църква. Може да се отворила къщата. Може да се отворила къщата, но когато ние се молихме, тя, аз я чух как вика да умре този човек. Ние се молиме да изцери този човек, тя вика да умре, да умре, да умре, да умре този човек. И трябва да ви кажа, че се получи същото. Нито съм я проклинал, нито съм я гонил нещо. Или само я попитах, ти магьосница ли си? Питам те Божието име. И ако излъжеш, ще умреш, защото ще направиш Божието име Бог. Лъжет. Не е играчка това, питам те Божието име. За съжаление, точно това се получи. Тя ослепя, но не само ослепя, но и умря. И умря. Какво стана с това момиче, дето беше гонило дявол? И го е наричала с някакви най-различни имена. Това момиче дойде на нашето събрание и каза, не Исус, а Сатана е спасител на човек. И всички се изсмяхме. Тук може би изгрешихме. Ние не разбрахме, че това момиче вече е обладано. Сатана се е вмъкнал в него и то обикаля по църквите и проповядва и казва: добре, Исус може да е 50% спасил човек, но от другите 50 ги спасава Сатана. И ние отново се смееме. Тя се прибира вкъщи, в Люлин живеех, от 8 етаж, рипа отгоре и се самоуби. И се самоуби. И сега Здравка ме пита, да гона ли дявол? Как го гоните този дявол? Как го гоните? Защо се занимавате с него? Ако имаш нещо, което те... Как може да се противиме на дявол? Ето както се противи апостол. Ето как се противи. И след това идва и баща, и майка, и при мен идваха от полицията. Кой е виновен? Вика, учителите са виновни. Какво са ги научили там? Не всички, които са тъпкали дявола така, или са му удрали плесници,
или замахват с боксови удари, че удари. Какво удариш? Биеш въздуха. Какво удариш? Какво удариш? Но ако някои хора са обладани е в това състояние, нали, вижте как постъпи апостол Павел. Ние бихме го осъдили и бихме казали какво направи, трябваше да се моли за нея, за Елима. Трябваше да се моли за него. Трябва да се моли за него, а той не се моли. Дяволски сине. Имах, нали, това щастие да отида в Пафос, където е проповядвал там апостол Павел, и в този град има много християни, има вярващи, има голяма църква българска. Впрочем, тя е българска, се води, но там са роми, турци и българи заедно, се събират заедно, се молят. Там се случи нещо, което, нали, аз сутринта бех на едно место в една църква, там ме закараха после, сутринта бех 4-5 часа, викам дали ще мога да издържа, но след това още 4-5 часа. И се наредиха там да се молим за тях и дойде една жена, само така казах към нея, посегнах. Тя се завъртя така, явно духа я завъртя и удари в едно шкафче, там удари и дрънка и главата. И от завъртането и се разкъса ризата тук и излезна един, носи голям медальон на Афродита. И там една сестра, като видя медальона, казва за това. Какъв е това медальон? Коя е та Афродита? Афродита е гръцка богиня и нейния храм се е обслужвал от проститутки. Това е Афродита. А тя носи медальона на Афродита и ходи на църква. И сега, когато ние казваме, махайте тия Афродити, Зевс, не знам какви, аме това е история, аме това не е, това е, вика, история, това е, нека знаят децата, нема какво да знаят, махайте ги, не ви трябва. Не ви трябват. Какво трябва да правим с хората, които се противат на Евангелието? Дяволски синове, да им се каже директно. Оня, който се противи на Евангелието, оня, който хули, оня, който хули Бога, хули светиите, хули майката на Исус, той е дяволски син и дяволска дъщеря. Така ги нарича апостол, така нарече той магьосник. И хората казват, има бели магии, има не знам какви за добро. Какво добро може да има от дявола? Какво добро може да направи Сатана? Какво добро? И сега ръката Господна е върху тебе. Ще бъдеш сляп и няма да виждаш слънцето. И изведнъж падна върху му тъма и мрак и той, обръщайки се, насам натам търсеше водач. Тогава проконсулът, като видя станалото, повярва и се чудеше на учението Господне. Тогава повярва. И трябва ли да има чудеса? Ами трябва. Трябва да има. Цялата книга Деяния на апостолите е пълна с такива чудеса, които Господ е вършил чрез ръцете на апостолите. И така апостолите тръгнаха, това е първия мисионерски поход на апостол Павел с Варнава, и от Пафос те заминаха и отидаха в днешна Мала Азия. Като стигнаха в Пергия, Памфилийска, Пергия Памфилийска, тя е на брега, пак ще го видим тук, и продължиха нагоре, за да стигнат отново до Антиохия.
Ето е Пергия. След това те ще отидат вече другия урок, ще минеме в Антиохия, оттам в Икония, следващата, знаете там какво стана в Антиохия, искаха да ги убият, подбудиха народа в Дерби и обратно се върнаха в Израел. Така ще разгледаме първия мисионерски поход и това, където са минали там, ето виждате в Кипър. И сега има много църкви и православни, и евангелски, и католически, а и народа е малко по-различен от нас. Града, в който градове, които сме били, е в много добра чистота. Вижда се, че но ако те видят, че от колата фърлиш пас или една кутия, нещо или боклук, глобите са много солени. Един пример ми разказаха там, че на един брат му се доспало, защото е карал цял ден, цяла нощ и отбил настрани от магистралата, за да дремне малко, 10 минути и да продължи. Веднага пристига катаджите. Какъв е проблема ми? Доспа ми си, страх ме да не направя катастрофа. И катаджите се разделят. Единият казва, седни от другата страна, аз ще карам, ти ми кажи адрес. Закараха ме до дома, лека нощ, приятни сънища и довиждане. Така ли ще стане в България? Лека нощ, приятни сънища. Закараха ме и ме оставиха до нас. Когато отишли нашите братя там в Никозия, отишли, събрали се, там кипърци им дават цяла сграда, сграда с салон, с помещение, с кухня, с всичко, да я ползват безвъзмездно, без да плащат. Щом сте братя, щом сте християни, заповядайте. И какво правят те? Накупували барабани, топани, йоники, като се размумкали там и те казали, ако това продължаваше, трябва да напуснете сградата. Ще трябва да напуснете сградата. Може така да свирите, така да пеете, да не пречите на другите. Не само за говоренето, не само за да не пречиме на другите. Направиха една евангелизация, там събраха много народ, грамаден салон и нашите брата си са наши братяте. Като надуха децибела там нещо, като те свиреха, вече нема топани, ма както свиреха, но надуха това изгърме и децата като писнаха, ааа, изплашиха децата, викаме, ви имате ли акъл? Ма не, това създава, вика така, идва, вика, благословение, като надуеме, ама никакво благословение, децата пищат, бе. Добре, добре, добре. И затова ви казвам, хубаво е да пееме, хубаво е, сега миналата седмица било песен на Ден на евангелската песен, нали, ходих в една църква, хубаво пеят, чудесно пеят, но благодата я нема. Това е само като концерт, нали, като театър. И казвам го да се сърдат, което иска да правят. Пее някаква там сестра, нали, от друга страна, нищо не се разбира какво пее, и цялата църква ръкопляска. Кво ръкопляска? Вие не знаете какво е пеяла. Нито разбирате думите и на кого раз. И тя естествено е доволна, нали, че като артистка я акламират. Не е угодно това плескане. Миналия път ви прочетах откровението, дадено на св. Иван Кръстовски.
видях една жена там да излиза, да пее, да се... И църквата ръкопляскаше, после почнаха да крещат, да танцуват, после почнаха да реват като зверове. И горе-долу, като видите на една дискотека некъде, на някакъв концерт, ще видите, че някои наистина реват като зверове. Така ли иска Господ да го хвали? Такова състояние. Сърдат се, нали, обаждат ми сега под... Знаеш ли какво пишат за тебе? Това какъв е, бе? Какви глупости говорим? Искам и това да кажа, нека да ме чуят и да ме запишат. Може по моя адрес да говорят каквото си искат, само да внимават да не произнесат една дума. Една дума да не кажат, защото ето какво ще им се случи, ако го направят. Защото некои го направиха и си отидаха там. Отварям по-натам и точно на тоя стих отварям. На тая глава. Матея 5 глава. А който пък каже, безумнико, виновен ще бъде за геенът огър. Ама той бил пастир, ама той бил владика, ама той бил патриарх. Кажеш ли на брат ти, без причина, безумен, луд, ще се будиш в геенът огър. Господ не се шегува, това слово си изпълни. И аз съм ви казвал, той е пример за две мили сестри, пастирски жени, които беха казали Петър Велев е маняк. И се разболяха от рак и ги се моли целият свет за тях, 50-ни църкви и си умрех и си замина. Манячил се и си въобразява, че Бог го е назначил да проповядва. Добре, айде свалете ми, като не е Бог. Свалете ми и ми запушете устата. С Бойка тя е забравила, дявол е изтрил от ума. Отиваме в... Срещаме на улицата и вика да отидем некъде да се помолиме. Това момиче излиза от болницата и с бъбрична недостатъчност на хемодиализа. Викаме да отидем в Александър Невски, е там е на среща храма. Настърли там ще коленичиме, тук не е на улица да се молим. Добре, влизаме ние там. Срещу нас лети, излиза от... Олтара един свещеник и казва, вън! Сектанти, еретици, вън! И те, момичетата, духнаха и излезнаха от вратата. Той дойде до мене, аз и стоя. Дойде до мене и вика, той е храм, твой ли е, на баща ти ли? Ама кой искаш да кажа? Ама шо гониш хората? Обади се един старец и казва, ей, ще ви измете Господ, вместо да каните хората, вие ги гоните. Вие християни ли сте? Ми християни. А, ама защото ми казаха, че сте еретици. Ама кой ти познаваш ли ми? Ама не те познавам, ама казаха, ами казаха. Мина един месец и там ми казаха от църквата. Оне дето те изгони, получи инфаркт и умре. Не се радвам, че е станало. Ама така ще стане с тия, дето гонат той и оне. Не дейте, ако некой е такъв като Елима, изобличи го. Дяволски сине. Защото се промъхват различни пророци, лъжепророци и после, ами кой е виновен? Викам и тоя пастир, дето ги е научил. Ама той сега е в Америка. Ами викам в Америка, ама ще го докарате от Америка. Кой ще отговаря за това момиче? Кой ще отговаря за други тия деца, дето е и за здравка? Ми аз му казвам на дявола. Кой ма да му казваш на дявола? Моли се на Бога, не дай да казваш. Да му казваш. И затова поради криво наставяне на хората се стига и до печални резултати. Ние ще видим и по-натам, че апостолите обикалят
тогавашния свят, разнасят благовестието и навсякъде има съпротива. И ако има съпротива, радвайте се. Ако ви хулят, радвайте се. Радвайте се, значи лукавият е настъпен. Той затова реагира, това подскача. Навсякъде, некъде ги биха, некъде ги искаха да ги убият с камъни, но, слава Богу, благовестието стигна и до България и се пръсна по лицето на целия свят. Сега сме задължени там, където хората проповядват и ги преследват и ги убиват, да се молиме за Сомалия, за Нигерия, за Египет. И коментират сега хората, по-добре да не беше тая пролет в Египет, а вие не мога да промените събитието. По-добре това, по-добре от това. Не знаете какво става това. Не знаете. Господ си върши своята работа, за да може да бъде пръснато Евангелието. Аз съм чел на времето, че в Афганистан не е проникнало нито едно Евангелие на времето. Сега в Афганистан вече има църква. Ама там станаха войни, бъркоти, ама Бог ги прави, Бог ги допуска, за да влезне Евангелието. Ще влезне навсекъде. Защо? Защото това Евангелие ще се проповядва по цялата земя, до всичките народи, всеки да чуе, за да бъде без оправдание оня, който каже, ама аз не разбирах, аз не знаех. Наистина има хора, които не разбират и не знаят. Наши сънародници не знаят, питат какво е грях. Ето, аз ви казах това примерно и сега, като говоря с някой неверащ, какво е това грях? Какво е това грях? Грехът е беззаконие. Какво беззаконие? Нарушаване на законите. Страната, която живеем. Нарушаването на законите е грях. Нарушаване, минаване на червено е грях. Като пешеходец или като шофьор. Грях. Нарушаваш законите. И ми се подиграват за тая работа. В мирния договор Петър Велев казал, че ако нарушаваме правилата за движение по пътищата, вършиме граха. Ми граха, защото от тия грехове стават катастрофи и загиват хора. И като загинат хора, кой е виновен после? Той, който е нарушил правилата. Ако спазваме правилата, така и в живота. Има катастрофи на семейство, сега ми се обажда. Няколко сестри от миналата седмица, от 2-3 седмици, семейството им е пред разпадане. Вчера се обадиха, днес се обажда на сестра. Брат Петре, разбрах. Аз съм виновен. Аз разбрах. Много духовни сестри и само говорят на мен. Словото, словото, така казва словото, така става, така словото. Така казва, а мъжете ги питат, а това слово ти изпълняваш ли? Учителки. Учителки и дома им е така, не върви. Не върви. Защо? Защото стават досадни. Вместо да го кълвеш мъжа ти, че така казва словото, ти се покори и ти постъпи така, както казва това слово и ще бъде мъжът изпечелен. И днеска ми се върва. Слава на Бога, нещата се промениха, мъжа ми се промени. Слава на Бога, разбирам, че съм се възгордяла, че съм мислила, че съм много духовна. Че съм мислила, че съм много духовна. И оттам идват проблемите на семейство. Жената мисли, че е много духовна. Нали? Ние миналия път говорихме по този въпрос, не че жените ги укоряваме, но има Слово Божие, което трябва да се изпълнява. Което трябва да се изпълнява, ако искаме нещата да върват. И така, ние си продължаваме да си разглеждаме наред. Дори некои искат, ма защо не разглеждаме Библията по предмети? Искам добре, нека да минеме, ако сме живи и здрави, и откровението, да стигнем до края, и що ми искате по предмети, ще почнем по предмети.
Но първо ще се помолиме. Господи, по предмети ли? И ако каже не по предмети, ще караме както Той казва, не както не искам. Нали? По предмети е хубаво. Мир, любов, да разглеждаме различни вяра, надежда, тия неща да се разглеждат. Добре, ще се молиме да има време за молитва. Сега молитвено събрание. Може да си кажете мнението по някакъв въпрос. Нещо не сте доволни от това, което говорим тук. Ако не сте доволни от начина, по който се служи, едни искат да пееме повече, поне по един час да пееме, както другите църкви. Нали, те стоят прави някои и пеят един час, пред Бога стоят. Нали, аз нямам нищо против. Но тук има хора, идват нашето събрание за нуждите на Божия народ, идват болни хора, няма да могат да стоят прави. Както предложите, така ли да продължим или малко повече да пееме, или пък и да завършваме с песни, но това са хората са свикнали там някъде на такъв план и на такова служение и искат и тук да има посредата песни, да има накрая песен, да завършваме. Нямаме нищо против. Сега имате думата за въпроси, кажи латин. Брати си стигна да помоля за моята внучка на 6 месеца бебе, да го усвободи тия лекарство, което ми ги е дал, извърса, се помоля за Люси, казвам. Ма ти си намерил пари и си ги купил лекарство. Не съм ги взимал аз. Още не си ги взимал. Ако има някой, който може да му помогне, нека да му помогне. Ако има такъв и има възможност, защото хората не идват с пари тук на работа, всеки си на църква си е вземал пари, колко да има за превоз или ако си купи хлеб или нещо друго. Добре, латине, ако някой желая, нека да му помогне, за да може да се прибере по-рано, да си ходи. Други нужди. Ще се молиме за Латин, за жена му, Господ да я докосне и да я изцери, защото има и друга страна, че някои хора са болни от много взимане на лекарство. От много лекарство. Когато взимате някое лекарство, прочетете си упътването и ще видите. Странични ефекти. Това, това, това. Миналия път се молихме за един брат от Шумен, взима лекарствата и веднага се появяват алергии, удар го в очите, зрението му намалява. Странични ефекти от лекарството. Викам, иди на друг лекар, консултирай се, провери. Ние се молим за тебе, но ако ти продължаваш да взимаш тия лекарства, които те обреждат, ние какво може да направим? Нали? Знаеш, кое е най-доброто лекарство? Пост и молитва. Добрата храна, поста и добрия сън. Това са най-добрите. Добрия сън. Добрата и чиста храна, Панчо, къде да я намерим? Защото тук пишат постоянно по марето, тук ли? Да. Ми даде една книга. Във всяка, и в хляба има по 2-3 ета. В бозата 5 ета. В не знам, тия сокове, дето ги вие, е пълно с тия ета, отрови. Яде по-малко. За, за хубав вид. Най-хубаво, въобще да не едем. Въобще да не едем и тогава. Ще бъдем здрави. Моля. В лекарствата има много ета. Да, то е пълно с ета там. Да, баничка има 13. Колкото, ако можете без лекарства, но някой път трябва и лекарства. Средство за лечение. Трябва и лекарства. Лекарствата са химически съединения, които изобщо не влизат в организма, не отговарят на нуждите на организма. Голема част от лекарствата са такива, как се казват, неорганични, както казват. А когато са от билки, от такива неща, може да са органични.
Това като е имало фокус. Да. Не изяснихме при какви обстоятелства, как да се гони сатана, кой има право, кой няма, за близките, за детето си, за не за стареш или за... И специално това е да имаш дарба откровение, някаква откровение от Бога за дарба за изцеление, за гоен, нещо по-подробно така малко. Първо, това, което се греши и закъсват, особено сестрите, защото те са по-напористи и така, и бързат да гонят дяволите, е не може да се гони сатана от антихрист. И от непокаяние. От противник на църква. От човек, който не е вярващ, който заявява, че няма Бог. Ти можеш да го гониш, ама той няма да излезе. От човек, който не се е покаял и не иска да се покая. От човек, който е извършил грях, примерно, нали, Святия Дух открива какъв е проблема и Святия Дух казва, този човек е обладан, защото е направил това и това. И когато ти му кажеш, той каже, не е вярно, заминаваш, го оставяш. Защото самото това не е вярно, той му е да излезе такъв шамар, а демона няма да излезе. Аз съм го казвал в правед. Една жена отивам да се молиме болна от рак и Святия Дух ми казва, изневерила е на мъжа си, затова е болна от рак. И аз си казвам и тя казва, че не е вярно. И аз си казвам, нали, Святия Дух казва, мъжа се казва Милчо. Е да, Милчо ми беше инструктор по автомото дело. Обаче не съм изневерил. И аз си повярвах. И когато тръгнах да се моля за нея, като ми изрита в корема, сатана ме толкова силно ме изрита, аз разбрах къде съм тръгнал. Святия Дух ти казва, ти вярваш на лъжите на тая жена. Казвам, чао, довиждане, отивам на рейса, прибирам се, след мен идват синовете. Ама, брат Петре, ние сме бизнесмени, ние ще вземе за Божието дело много пари, моля ти се, ела да се помолиш за майка ми. Нема да се помоля за майка. Разбрали ме пак. Нема да се помоля за майка. Като те води Святия Дух и ти казва, вярвай това, което той ти говори, защото хората лъжат, за да могат да си защитат авторитета. Или нещо друго. Или... Ние се молиме за едно момиче в един клуб там с количе, половин един час се молиме. Не излиза това момиче, спрехме. И аз сега кажи ти, от кога те нападна тоя демон? И нападна ме, имаше едно евангелизация, имаше евангелизация, мисля, че беше от Дупница, и евангелизатора каза, сега се обърни наляво и кажи на твоя съсед, сатана, напусни тялото на този човек. После се обърни надясно, сатана, напусни, напред-назад, напусни, и като ме нападнаха и сега ме мъчат. Ти вярваш ли Бога, когато направи това? Вярвам. А ти участвал ли си в спиритични сеанси? Викали сте духове? Ами да, викали сме. И ти си викала духове и дявол е в тебе и ти ще гониш другия дявол. Няма как да стане. И ние един час се молим. И като изповяда ти, не, помолихме си и това момиче беше освободено. После казаха, че си... Евангелизатора говори глупости. Обърни се наляво и кажи на дявола да се маха. Как ще кажеш на дявол? Той може да е магьосник. Той е магьосник. Примерно Елима, нали, и върнава да каже на апостол Павел, я тук освободи тоя. И кога ще го освобождаваш? Той е магьосник. Нема да стане. Нема да стане. За съжаление, и тук в НДК-то имаше евангелизация, един много известен има книги от него. Кенет Хиген. Не, не, не. Хатуей ли беше? А, да.
Сложи ръка сега на твоя съсед отдясно и се моли за изцелението. Но познаваш ли го този съсед до тебе? Вярва ли, не вярва ли? Атеист ли, антихрист ли? Как ще стане тая работа? Американски маниак, то си. И на мен ми се обажда, къде беше? Тодор, ти ли ми каза? Жената до тебе, дето седи, е жена на Кобрат Томов. Кобрат Томов е шеф на макьосница. И тя посегна, аз викам, а нема нужда. А нема нужда ми полагача. Разбирате ли какво става на тия евангелизация? Полагаш ръце и олеле после. Еми олеле. Олеле. Една нали, сестра се обади от Кюстендил. Един брат, мил наш брат, аз ми го казах, дошъл там в Кюстендил и казал, ти имаш дарба да изцеляваш, полагай ръце за изцеление на болка. И тя полага ръце за изцеление и се е разболела. Сега ми се обади по телефона, викам, ти знаеш ли, че имаш дарба за изцеление? Ми не знам, брата каза. Ма защо брата трябва да каже, бе, ти трябва да знаеш. Ако баща ти ти подари някакъв подарък, комшията ли трябва да ти каже, че имаш подарък? Комшията ли трябва да ти каже? И викам, той брат дойде при мен и ми казва, отидах в горницата, донесаха един болен от рак, турнаха го там на една носилка и казват, брате, Господ каза, че ти трябва да положиш ръка и Бог ще го изцери. И аз вика, положих ръка и като ми се запали ръката и ми се възпали, ми почерне палец и ми отидах в Пирогов и вика, трябва да ти отрежем палец. И той вика, Господи, защо ще ми режат палец? Ами, защо слушаш лъжи? Попита ли го този човек, вярва ли, не вярва ли, какъв е? Защо полагаш ръка? Защо полагаш ръка? Той е същия. Пастир е казал на сестрата, ти имаш дарба на изцеляване. Ама не може вие да казвате. Тук пророците казаха, отделете ми Павла и Варнава. Отделиха, тръгнаха. Ама пророците не казаха, брат Павла, е, ти имаш дарба да наказваш магьосници. Той знае каква дарба, той знае каква сила има, той знае. Самия той е служител. И всеки, който има някаква дарба да говори езици, той знае, че говори езици. Нема нужда да ми казва някой от некъде, че аз трябва да говоря езици. Аз го знам, защото го говоря. По същия начин. Оне, който има видение, знае, че има видение. Нема аз да му казвам, ти имаш видение. На Боби, как се казва, Мария ли беше? Ами вика на мен и ми казаха, че аз имам дарба за разпознаване. Мария, как ги разпознаваме? Ами не знам. Ама не може да ти кажа, ти трябва да го имаш това и да го знаеш. Да знаеш какво да правиш. И така, брат Пламене, първата работа е човека, за който се можеш да го попиташ. Вярваш ли в Бога? И ако той ти казва, не вярвам, не се занимавай се. Нема да стане. Ама ние ще постим и Бог ще го изцери. Няма да го изцери. Дойдоха от... Как се казваха тия слово на живот? Георги Бакал. Георги Бакал. Брат Петре, има един брат, който е болен от рак. Викам, вярва ли този човек? Абе, вярва, сега е повярвал. Ми трябва да се повярва. За да бъде болен от рак, този човек извършил смъртен грех. Рака е началник на всички болести. Той трябва да се покая, да изповяда греховец. А как ще изповяда, викаме? Ние не си изповядаме греховец. Сега, вика, идва един евангелизатор, Димчо, кой беше, ти помниш ли? Един евангелизатор, ние ще го занесем в НДК-то и Бог ще го изцери. И аз отидох там, в НДК-то. Те го доведаха, той е брат евангелизатор, Шамбак. Слезна долу, моли се за него, слава на Бога, Бог, ставай! И те го надигнах, той се изправи, слава на Бога, цялата зала, едно гърми.
И след два дни този човек почина. И те идват при мен и вика, защо Бог не го изцели? Ме защото няма да го изцели, той не се е покаял. И как не се е покаял? Ма не се е покаял, ме хора. Ма той е покаян, бе. Ме как е покаян? Какво е покаяние? Промяна, изповед на греховете. Аз съм свидетел на изцеление от рак. Моята племеница е изцелена от рак. Рак. Професор Киро казва, карцином. Рак. Нали? Аз съм и Войчо на нея. И казвам, искаш ли да оздравеш? Искам. Трябва да си изповядаш греховете. Срам, не срам, ще кажеш какво си правил. И тя пред мен, това. Положих ръка, вика, стана. Кое стана? Изцелението, усети го. Инако, тогава 20 или 30 години тя работи в Иларция. И отива там, викате, да... И я лекуват. Какво ще ми лекуват? Химиотерапия и облъчване. Може ли да се откажа? Не може. Защо? Защото като умреш, баща ти ще ни съди, защо не сме те лекували? Мога ли да се подпиша писмена декларация, че се отказвам от вашата химиотерапия, от вашата лъчение? Може. Направи документ, подписа се, живо и здраве. Нема раци, нема нищо. Защо? Защото си изповел. И Господ подейства веднага. А когато кажа, ами аз не си спомням да съм сгрешила, еми няма да стане. Господ и цари Стоянка, нали я знаете, Стоянка е тук, седаш отпред. Болна от рак. Стоянка, какво ще се сгрешила? А, не знам, не съм сгрешила, аз нямам грах. Аз нямам грах. На ухото и тихичко и викам. Колко аборта си правил? Еми не знам, 7 или 8. И жената няма грах. Изповяда го и Бог е изцери. И сега си е купила къща некъде към Пазарджик. Изцери я, изповяда го и Господ е изцери. Разберете го това. Малко срам ще понесе, но ще оздраве. Затова не бързайте да гоните така без да... Сега казваме некъде, ходихме там, къде беше дето ни гонило на скитара. Петърч. Петърч. Абе, мани ги тия книги, бе, тия идоли тук, тия картини, вие нищо не разбирате. Бе, махни, искаш и да оздравеш? Искам. Махни това от тук. Нема да го махни. Една книга чета сега, тя е такава, като на тоя автора, неговия живот си описва. Отива при един известен руски първо артист и после Сергей Бондарчук, може да сте чували за него, много известен. Ние сме го гледали много филми, обаче е болен от рак. И срещу него портрета вика на този на Лев Толстой. И той казва, ама Лев Толстой е вярваш ли? Обаче той му казва, нема да се моля за теб, докато не махнеш този портрет. Ама ти си съгласен аз да умра и нема. Ама нема да се моля, ти се кланаш на един антихрист. Ма как че антихрист бе? Той вярва. Какво вярва? Какво е вярвал Лев Толстой, се е подигравал с Господната трапеза. Подигравал се с кръвта на Исус и се е подигравал с тия, които участват. Ма той е велик писател. Верно е, велик писател, написал Война и мир, Ана Каренина, не знам какви. Много велик писател, но еретик. Махни го, иначе няма да оздравееш. Отива си той, он е пак, вика, праща там дъщеря си или не знам кой беше. Къде е портрета на Толстой? Начупихме го и го палихме кофата за боку. Моли се човека за него и Сергей Бондарчук става и оздравява. Отивам аз, мога да ми се сърди тая сестра, да се молим за майка. И викам, искам да свободя по телефона, защото имам среща в 6 часа с други хора. И тя тича да вземе телефона, баща я пана и вика, стой! Нека отиде, вика, там да се обади спалнята.
отивам аз на спалнята, срещу спалнята е толкова грамаден портрет на другаря Сталин. Ма викам, докато той седи тук, майка ти няма как да оздравее. Няма как да стане, баща ви. Аз съм генерал от МВР, ти няма какво да ми говориш, той е мой идол. Еми като ти идол, няма да стане. Ама няма ли да се помоли за жена ми? Викам и да се помола, няма да има ефект. Няма да има. Ама брат Петре, моля ти се, помоли се за майка ми. И аз се помолих, нали съм мека Мария. Помолих се, обаче тя умре. Защо умре майка ми? Не може да се кланете на другаря Сталин и да искате изцеление. Моята първа братовчетка, Анна Христова Белева, първа братовчетка. Разболя се рак на бедрото, една буца излезна там, оперираха и отивам да се моля и докато се моля, няма да бъде изцерена, докато ни свърли портрети на Ленин от мазето. Аз не знам кой има в мазето. Како? Имаш ли портрети на Ленин в мазето? Да, моя зет е доцент в ВМИ Ленин и събра портрети и ги турна в мазето. И свърли ги оттам, ако искаш да оздравеш. Пешко ми викат. Пешко, ама какви ги говориш, бе? Ама сега много поколение за мене се молят, вика и поста цялата църква. Бог ще ми изцели, бе, къв Ленин, бе. И свърли портретите на Ленин, ако искаш да оздравееш. Аз ще се моля, за... няма да стане. И мина известно време, обади ми се. Анна е починала. Нема да оздравееш. Ама това са едни хартии, ама това са ни... едни хартии са. Хартии са, но са ти в дома. Хартии са. Така е. Затова ви казвам, тия работи, очистете домовете си. Очистете, ужас. Като погледнахме тази книга там, тази брошура да се пане за главата. Такива мърсоти против Исус и против майка му. В тази книга седи там на среща и сина и болен психически. Огледайте си книгите, огледайте си домовете. И така, когато човека се покае и се обърне от сърце, или пък трябва да го попиташ, има ли човек, когото да мразиш? Има ли човек, когото да мразиш? Ако мразиш, някой няма да получи себе. Има ли човек, на когото не си простил? Има, няма да му проща. Няма да му проща. Като не му прощаваш, ставаш и лизаш. Защото има Слово Божие, което Бог пази авторитета на това Слово. Ако вие от сърце не простите прегрешенията на човеца, нито вашия небесен Отец ще прости ваш. А като не бъдат простени прегрешенията, няма как да стане царение. И когато хората, ето казвам и с него бехме при две сестри момичета, болни от шизофрения, сега и двете са студенти. Обаче изметоха и изпърлиха един чувал, сигурно и два чувала книги и боклуци от тях. Другите казват, не може. Т.е. с китарата вика, не, вие не разбирате, това е история, това е изкуство, това са източни религии, това е източните религии били изкуство и те художниците трябвало да ги изучават. Изпърли ги, ако искаш да оздравеш. И майка му търчи по нас и вика, ма моля ми се, ма дойдохте, нема ли да се помолите? Нема да се помолим. Нема да стане всичко. Покаяние. Покаяние, очистете домовете си. Нещо, ако не знаеш и стои там, нали, Господ ще открие. Кой има право да гони духове? Пише, повярвалия. Повярвалия, но трябва да ти кажа, че има хора, които са вярващи, но не са повярвали. Те казват, има Бог. Има Бог, но не са повярвали, ето на тия думи. Не са повярвали. И пастири, и учители, като им се прочете този пасаж от Марка, 16 глава, 17 стих, а повярвалите ще ги следват тия знамения, с името ми ще изгонват бесове, ще говорят на нови езици, а то е било за едно време. Е, що ми за едно време, как ще стане изгонването на бесове? То е било за едно време.
Не може, вика. Не може да говорят. Това са гласололи. Какви гласололи? Гласололи, апостол Павел гласолол, подигравка. Нали, такива, дето ла-ла-ла-ла. Верно, има и такива, брат. Петър, покойния, казва, ще има некои, които, нали, молят се за кръщение на Святия Дух и една сричка я повтарят и па-па-па-па, пи-пи-пи-пи и викат, ние сме, имаме белеги. Трябва да говори език, да се чуе, да, нали, да има... А и самия човек го разбира, че говори език, който не разбира. Дава му се такава способност. И той, който не ги верва тие, как ще полага ръце за изцеление, като не го верва. И говори против езиците, и говори против полагането ръце за изцеление на болни. Отиваме в един дом на един пастир, целият дом е болен. И той е пастир. Викам, добре бе, ти що не ги помажеш тия хора, що не положиш ръце? А ние не имаме такъв обичай. Какъв обичай бе? Библията и християнството не се основава на обичай. Тук пише в Словото Божие, да повика църковния презвитър, а църковния презвитър си ти. Положи ръце, не смея. Защо не смееш? Не смея. Внука му психично болен, другия му внук и той. Дъщеря му болна, зет му и той болен. И какво става? А от дамона се говори, нали? Така Бог върши чудеса. Ами върши, върши ги. И какво трябва да направят тия хора? Ако сте хулили, братя, сестри, покайте се. Ако мразите некои, простете му. Простете му, не продължавайте да зловеете. Така е. Така, Господ. Тогава има резултат. Има резултат. Ти, Пламене, си свидетел на изцелението на сестра Пенка, тумор в главата. Ма тая сестра беше вярваща, тя си. Самото ти като говориш с нея, виждаш в какво състояние. И какво стана с мъжа й? Ако Бог изцели жена ми без операция, аз съм военен, ще капитулирам, ще се предам и ще стана християнин. Изцели я без операция. И вместо да се покая, се пропи и умре. Даваш обещание пред Бога. И Бог ти изцелява жена ти без операция, тумор в главата, тумора изчезна. И вместо да се покая, отиде в кръчмата и се напи и свърши работа. Какво да правим с такива хора? Има такива, които Господ ще ги изцели. Но ти не усети ли тогава, че Святия Дух ни заведе там? Когато отворихме вратата и сестра Петранка каза, брат Петре, цел ден те тръсим и питам сестри, братя, къде си, не мога да те открием и ти сега ми идваш на кръка. И като ти ми идваш на кръка, значи Господ те е довел. И вярата се усилва и тия хора вярват и резултата е на лице. Има ли човек, когато да мрази Цветанки? Има, комшийка. Ако не простиш, ще умреш. Ама не, тук ми казаха хората, че мъжа ми изневерява с нея. Те се смеят, другите. Ма как ще изневерява мъжа с нея, бе? Това са лъжи, бе. Тие клюкарки тук говорят глупости. Говорят глупости, бе. Не мога да ги проста. Ще умреш. Айде сега повтаря след мен. Господи, моля ти се, дай ми сили да проста на тая жена. Аз си прощавам. И те моля и ти да ги простиш. И тя повтаря. Сега мразиш ти. Е, по-малко я мразя. Айде още един път. От сърце и прощавам, Господи. Абе, майче, вече не я мразя. Вие разбирате и омразата как идва. Знаеш ли? Мъжът ти е, цуная там, ти изневерява. Горко им на тия сестри, дето ги разнасят тия работа. Дето ги разнасят. Даже да е истина. Даже да е истина и разбиват семейки. И така, трябва, а това Пламене пише апостол Павел, че от опит знаят какво да правят тия, които се водят от Святия Дух. Те вече имат опит и знаят какво да правят. Но пак грешат, пак правят грешат. Пак се
молят за някой, който не трябва да се моли. Но като си воден от Святия Дух, нали, няма как дявола да ти изиграе някакъв номер. Идва един пророк, който е на голяма почет, беше Божия църква, да не му казваме, той почина от Северна България. Аз съм на село и Святия Дух ми казва, един пророк до вечера ще дойде, не му вярвай, не съм го пращал. И аз си казах, Господи, няма да си хода на село, ще си отида на другия ден. Това пророк, нека дойде. На другия ден се прибирам, той пристига, сваля си шапката, калпака, брат Наско в Бургас. Брат Петре, вчера отидох в гората за дърва. И изведнъж един ангел застана пред кравите и каза, веднага се връща обратно. Бързо взимай влака, отивай в Младост, намериш Петър Велев и ще му кажеш, Господ Бог ти заповядва да се ожениш за Снежана. И говори, аз му казвам, абе ангела, и защо, какво стана? Ми дойдох, теб те няма, вика. Еми ангела, шо не те остава да си набереш поне дървата, ми викаме ми. Да биеш толкова път, ди сега да идваш втори ден пак. Ми не знам бе брат, не знам. Викам, не знаеш ти. И аз сега си служи ръката на сърцето, защото ще те попитам нещо в Божието име и ако излъжеш, и ако кажеш това, което го говори, че Бог ти го е говорил, е тук ще паднеш, ще умреш. Защото Бог няма да позволи да свърши името му с лъжа. Чуваш ли ме добре? Моля ти се, брат Петре, прости ми, моля ти се, прости. Кво ти проста? Абе, жените от Божия църква, вика, да бях го накара и това, вика, да го накараме да се ожени, вика. Но така ли ще ме жените, бе, лъже пророк? За съжаление, беше на голема почет. Там брат Павел го вика на вона, пророкува, тълкува горчия. Къде си тръгнал? Ето, няма да стане. И такива бъркотии сигурно правят по църквите и после е такова стави. Защото сестрите решили, те решили, не Бог, те решили, тоя дайте да го ожени за оная там, там мога да не философства. Ама няма да стане. Няма да стане. Понякога, ето, нали, той беше изобличен, но има други, които Господ ми каза, дойде един друг пророк дома на село, казва, не съм го пращал, не му вярвай, но и не го изобличавай. Не знам защо. Не го изобличавай. И той дойде, пророкава и там велики работи, това ще бъде, това ще бъде, но аз не му вярвах, не го нахрани го, напои го, изпрати го към гарата и той там като врел към гарата се празоли, пълнал в едно дере и целия станал само кал. После ми се оплаква. И наскоро след това това пророк си премина. Не го изобличавай, не знам защо. Трябва да се покора. Има хора, които не трябва, а па има хора, които трябва да бъдат изобличени. И затова не е така лесно. Давай сега да полагаме ръце като екстрасенци, айде сега енергии. И може да пострадат. Може да пострада човек, който полагаш ръце на човек, който се прави на християни. Дойдоха трима младежи, изпратени от зъбче. Трима младежи. И аз си чета нещо и в момента Святия Дух ми казва, идва трима младежи, за да те изпитват тук дали имаш дарба. Кажи им, че има опасност болестите, които са си намислили да ти кажат, да се лепнат на тях. И те пристигат. След малко звъни някакви момчета, хубави момчета. Брат Петре, ние идваме пред тебе, имаме проблеми да се помолим за нас. Добре, моите момчета, се помоля, само че ако кажете болестите, които сте си ги намислили в главите, да се помоля за тях, те ще се лепнат на вас.
Не си с проблема. Един вик. Да опитаме. Да опитаме. Викам, седай на стол. Какъв проблем имаш? Ами нещо краката ми болят. Господи, този човек го болят краката и той... О, не, спри, спри, спри! Какво бе? Ама краката ми се вързаха нещо. Ами ще ти се вързат. Вързаха ми се краката. Айде, отивай и кажи на тия, които се пратили, че няма да мине номер. Няма да мине номер. Разбираш ли ме? Ти се моли за такива човеци, ако не се водиш от Святия Дух, става каша и бъркотия. И други случаи, ето казвам ви за моята братовчетка. Братовчетка ми е уважавана, обичана, много обичах нейната майка Леля Евдокия. Вярваща жена. Тя си замина. Тя беше в кома, върна се и ангела й казал, върни се, за да изпереш ризите на мъжът. Защото мъжът не вярваше. И си я обичах, но тя си отиде, защото не пожела да изфърли портретите на Ленин. И ако имате портрети на Ленин, изметете си ги от къщите. Вие не знаете сигурно, но ето той какъв беше там на 13-ти отдел началника. Климов. Кой? Климов. Климов. Казва, получихме заповед да се направи списък на всички пастири, учители по църквите, свещеници, владици, хористи, хористи в църквите. И когато му дойде времето, да бъдат изтребени. Плана е 30 милиона руснаци да бъдат избити. 30 милиона християни да бъдат избити. Такъв план е имал Ленин. И това е трябвало да стане 31-а година. Обаче 24-та той си замина и не достигна до 31-та година. Макар че 33-та година имало големо гонение против християните в Съветския съюз. Страхотно. И сега, там е било страшна работа. И ние казваме сега, малко преди да започне гонението, Господ ще ни грабне. Няма да стане. Ще ни грабне, когато бъдем изпитани. И пише кога, вижте там, прочете, 13 глава от Марка. Когато не може вече да се издържа и ако Господ не съкрати дните, няма да се избави нито една плът. И тогава ще каже на ангелите от четирите краища, съберете ги и ги доведете при мен. Тогава. И аз искам, като започне гонение, Господ да ни прибере и да не участва. Но аз вярвам, че ще има грабване, но не както се говори. Като почне гонението и Господ ще ни грабва. Защо? Нали трябва да бъдем изпитани? А Исус казва, всяка плът ще бъде изпитан. Всяка жертва ще бъде осолена. Всяка жертва ще бъде осолена. И всяка плът ще бъде изпитана. Добре, други въпроси има. Пламене, още въпроси имаше към гонене на духовете. Това не е защо задам този въпрос. Защото ти каза за сестра Здравка, наричали, те е питала по телефона. А те са близки с напамет майка. И аз многократно съм чувала, като отидем на гости да си говорим, примерно тя е болна или нещо, и се случи, не е добре или такива работи, и винаги казвам, в името на Господ Исус Христос, Сатана изчезни. И аз по този повод, всъщност питах Пламен, да отида тебе. И сигурно сестра Здравка същото го прави. Ама те двете са приятелки. Знаеш ли, че една... Знам, че са приятелки. Ама и те една друга се уча. Кой ги учи тия да гонят? Сатана и чезни. Как ти изчезни? Аз питах дали е правилно. Питах Пламен дали е правилно. Това, защото Сатана и чезни, не знам, имам ли право, примерно аз да му кажа. Като се знам, по-представлявам. Да не се съблазни некои, но когато Петромир... Вие знаете, че Петромир е викал да му се яви лично Сатана. И Петромир го питам, вярваш ли, вярвам, отричаш ли се от Сатана, отричам се, отричаш ли се от Антихриста, отричам се. И когато застанах там, над него, и викам, в името на Господ Исус Христос, ти си го подмамил, Сатана, напусни тялото на Петромир. Той замахна да ме удари, песника му мина по край носа ми.
молиме се за него и той казва нещо се надига от краката нагоре, нагоре идва до тука и ме душа и не мога. Викам повръщай го, да изфърля го. И тая сестра Мария беше там. В техния дом бехме, викам донеси тук един леген, донеси един такъв леген, зелен, помна. И той като почна да бълва, пяна, за пени се, ама пяна напълни половината леген с пяна. И те там гледат пяната, викат това ли е дявол? Викам това не е дявол, ама това е предизвикал нещо. Дай това, и излег го там в канала, не бойте се, и сега на никой не казвайте това. И той казва, тука, е тука, дясната страна, имах като грамаден камък. Сега го няма, свободен съм. И вечерта се прибрах вкъщи и си полегнах така малко и там на телевизора, където ми е телевизора, гледам един грамаден звяр. Бивол с образ на жаба, на нещо, ама отвратително, не мога да го опиша. И аз казвам, Сатана, направил си се на отвратително, правиш се на отвратително животно да плашиш хората. Толкова ли си грозен? И изведнъж блесна една червена лампа, такава звезда, петолъчка, до леглото, до това, до масата ми, тя е на метър и половина от до масата и от тая петолъчка застана един много красив целия свет и в блестяща светлина. Ангел. Ангел. Обаче от тоя ангел излиза студ и вече ме замразява. И аз казах, моят дух, душа и тяло принадлежат на Исус. Нямаш нищо в мен, махай се от мен. Както беше така красив, с руси коси, с сини очи, с красавец, то пише апостол Павел, че е печат на съвършенство. Но той е артист и художник и може да се прави на какво си иска. Да ти прави, да ти рисува и да ти проектира какъвто си иска образ. Това е Сатана. Художник. И изведнъж виждам на главата му една покривка, арабите ги носят, тия тюлпан им викат, и оп, две рокчета се появиха над тюлпан. Так и изчезна. Но страшна студ, страшно присъствие. Но Господ ме опази, но даде ми да видя, че не е такъв, както го рисуват с опашка дълга, ей с от така. Копита и ние може да го ритнем и ние може. Или черве, и както някои братя там пасти. Той е черве и той е гасеница. Бе, каква гасеница, бе? Ти имаш ли представа? Засеняваш херовим, засеняваш. Един ангел е изтребил 185 000 за една нощ. Ангел. А той не е само, че е арахангел, но е херовим. Херовим, началник. Ангели, архангели, власти, сили, началства и тогава серафими и тогава е херои. И той е началник на всички тия паднали ангели и същества. И ти, майка ти и здравка, махи се от мене и здравка ми с вами и дърпаме за крака ми, ще ти дърпа. И какво се разправиш на него? Моли се, Господи, опази ме от Сатана, опази ме от духа на Антихриста. Кой ви научи така да се разправяте с него? Каквото и да ви каже, е лъжа. Защото е баща на лъжата. И ми донесе Здравка един. Тя ли е писала, майка ти ли, големи откровения за Здравка, колко велика щела да стане, колко, не знам, ама, хвалби, хвалби, хвалби. Викам, драскай това и го махай, и го изсверли, и го унищожи. Ти нали знаеш какво представя? Колко велика ще станеш? Колко велик може да стане един човек? Едно човече. Един бацил му пусне и той заминава. Знаете за този случай, дето отишъл на Витоша един на 30, ела Боже, ела тук да се пребориме с тебе.
да те видя колко си силен. И както изненава една пчела, бум, вътре в гърлото, осали е била пчела. Божилила го и докато го свалят на княжево, той издъхнал. Бог няма да събара планините, сега и звездите, заради колко сме, колко ни е силата. Но трябва да имаш усещането, че си облечен, че не си гол. За Иван Томасян, като бехме там на Емил Марко. Аз нещо говоря и той там отзад. Продължавам да говоря. Айзвъртал. Жена му доде. Жена му е братовчетка на Желю Желев, президент. Какво да правя? Седи тука. Той ходи, некъде ние си продължихме службата и по едно време пристига, вика, от вратата. Тука на първия ред. Питам те Божието име, как ти е името? Легион! И усетих отзад страхотна сила зад мен. Облечен в страхотна сила. Не мога да ви го обясня, то трябва да го усети. Усещам, че тук има нещо, ама страшна сила има зад мен. И само го посъх. Легион в името на Исус, вън! Дигна се във въздух. Ваааа! И здрава като лоб. Седна освободен. И каза, брати и сестри, вие не знаете колко е страшно да ви мъчат демони. Колко е страшно. Жена му каза, че бега по лозята там в Шумен, го гони този демон и пада по камъните, връща се вечер, кавал целия, наранен. И така. И сега. Питат ме сега братята там в Шумен, ние защо не можахме да го изгоним? Е, как го гонихте? Еми, събрахме се в кръг, вика, Иван застана между нас и ние го гоним. Викаме, Сатана, напусни тялото на Иван. Добре, ще напусна, но ще влезна във вас. И вика, брат Петре, ние се оплашим. Ами излагал ви, как ще влезне във вас? Как ще влезне, нали сте Божи служители? И се оплашихме. Разбираш ли какво става? Усещаш, че имаш власт. Усещаш, че имаш сила в тебе. Като нема сила, или чувстваш, че силата ти изчезва, къде си тръгнал да се бориш? Кажи на майка ти, да не тия двете с здравка да не пострадат, защото си играят с огън. Играят си с огъня. И нито го призовавайте, нито го му говорете, нито се разправите с него. Ще ви изложа, каквото и да ви кажа. Кажи, братко. Само секунда. Един път тя ми прочете нещо, но не ми каза от кой си жал. Вика, това да го занесеш на брат Петър и да го прочетете в църквата. Брат Петър, той е ваше цар, той е ваше господар. Абсолютни лъжи. Ваш цар има, бе. Какъв цар съм аз, бе? Това нещо го скъси и бълдука. Абе, направо го изгори. Идват от някъде, ама не знам, не съм питал. Ама това са... Е, какво е това? Това е лукав дух. Това е лъжа. Ласкател. Ласкател. Това да те поласкаят. Ти си такъв, ти си инакъв. Какъв си? Грешник. Брат Петър е голем грешник. Това е. Да знаете. Грешник. Но Бог благоволил този голем грешник да му каже, полага ръце за изцеление на болни. Говори и сега се оплачиха много хора да ми забранат да говоря и пострадах. Аз не искам да страдат, но те страдат, защото си изперчат, понеже имат някаква земна власт. Аз ще те оправя, аз това нищо не мога да направя. Нищо, защото Бог ще те натисне и после пищиш. И това е положението. Ако той ми каже слез от дамвона, слизам. Ако хората ми кажат слез от дамвона, църквата каже не те искаме, слизам и слизам. Но той ще каже, иди па на друго место, ето, ми казах, че баща ми сънуваха, то не е баща ми, ама Господ каза. Качи на една кола и тръгвай. Къде я тръгна? При първа братовчетка, вчера. От 30 години не сме се виждали. Аз съм ми казал, че имахме 26 първи братовчети. 26 първи. Жени и мъже. И сега са останали няколко и с сестра ми викам, къде да ги открием, къде живеят тия хора, къде са, къде живеят?
Дъщеря идва тук и взима една книга. Аз си мислех за тази книга. Кво ще направи тази книга? Кво я пише тази книга? Кво се занимава? Взима книгата и чете. Прибира се вътре и чете. Долно камарци станало това, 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 това. И се обажда ми се по телефона и казва: абе, познаваш ли Ана Захарева от Долно камарци? Викам, не мога да си сета, има Захарева, но имаше една учителка Захарева и други там, не знам от кои са, от къде са. И от дума на дума да се видиме, да отидеме и отиваме с нощи, като влезнахме, аз не можех да я познава от начало. А и тя не можа да ме познае, но като се усмихна, я познах. Викам, а не ти ли си бе, аз съм? Ама ти ли си бе, аз съм? Ако бехме се срещнали на улицата, немаше да се познае. И сега тая книга, която аз мислех, че е излишна, направи така, че да ме, нейната дъщеря, да я вземе, да я прочете. И се оказа, че тази нейна дъщеря от доста време ходи при Люси там в, и познава Мария. И викаме при тия лютерани. Мяде да ги, тия лютерани да ги анатемосаме, защото те не са истини. Ама познаваш ли, вика, еди коя си? Людмила. Коя Людмила, бе? Да не е Люси? Да. А, детето и на 4 години. Отче наш. На 4 години казва отче наш. Говори на баба си. Да повярва. А баба й бетон. Комунизъм ги е бетонирал. Не искат. Зети, аз вярвам в доброто. Ма какво добро бе? В човека нема нищо добро. Исус знае какво има в човешкото се. В доброто вярваме. В братството, равенство, свобода. Нема добро в човек. Нема. Само Бога има добро. Защо ме наричаш благ? Само един Господ е благ. Само Бог е благ. Но ето виждате как, по какъв начин Господ подрежда нещата да може, а ние с сестра ми скоро се молихме: Господи, заведи ни при тия братовчеди, ние не ги знаеме къде са. Къде са? Ето ги. Ето ги, болна, оперирана. Господ да се смили над нея. Не смея много да говоря, защото знам, че понекога многото говорене става причина те да похулат и да изядат некой шамар. А когато баща ми искаше да му чета, прочети ми, вика, 5 стиха от Библията, да мога да ги разбера. Ако нещо не ми е ясно, ще ти питам. Не да ми четеш, вика, 10 глави, аз нищо не разбирам. И това го правя много хора. Дай сега да четем би и седат и при някой неверо, четете главата му и той нищо не разбира. Или пак го атакуват. Не знам сега, Марето, дали помни при Елена Занки, наведнъж беха се събрали, дошъл там един човек, някакъв приятел на мъжа, и те като го атакуват, говорят, той се манал за глас. Викам, спрете бе, чакай бе, той човек, той нищо не разбира. Спрете бе! А? Той беше адвокат. Адвокат. Кажете му две думи. Какво трябва да кажем на неверващи? Ще има съд. Съд. Ще има Божий съд. И този съд, Господ, ще изправи на съд ония, които са вършили неправда. За правда, за съд и за съдба. И ще има съдба. Каква е съдбата? Съдбата или съда или съдбата? Ако не повярваш, ако не се покаеш, вечността ще я прекарваш в тъмниците. Ако се покаеш, ако повярваш, ще получиш помилване, защото всички човеки сме грешни. Ако кажеш човек, ама аз не знам какъв грех, как да не знаеш? Казваш му кой грех, о, това грех ли, това грех ли, ще бъдеш осъдена душо, ако не приемеш Исус. А Исус ще те помил. Това е. Боже, на това се говори на невярващите. А не почвате да му говорите за кръщение святе, за чудесата, за дяволи, за вампири и за други работи. Говори му, че го чака съд. Но като види, че е бетониран и не иска, не бърза. Моли се за него. Защото много често става така, че човекът се ядоса,
похвали Бога и Господ го шамароса и се оправи. Много трябва да бъдем внимателни с хората, които не вярват. Но Господ си ги води. И аз вярвам, че тая моя братовчетка сега нищо не знае. Цял живот е била учителка и каква беше та? Дружинна ръководителка. Дружинна ръководителка и учителка. Там връзките на децата връзват, пионерски, не знам какви. И по училищата е била, какво е учила. Ние питахме за сътворението. Не, аз друго съм. Не знам какво каза. Завършила е педагогически институт. Господа я благослови да я намери. И аз казвам, ти знаеш ли, че твой е брат? Брат ти беше полковник на времето, по това време. А аз знам. Нейната майка ми е казва. Доведе двете деца и каза, мамо, аз искам моите деца да бъдат християни. Искам да бъдат кръстени. Намери начин тия деца да бъдат кръстени. Той е полковник от полицията. Вика, знам, това го знам за децата. Ама и аз съм си кръстила децата. И като не вярва, защо си ги кръстила? Значи, какво казва Исус? Който не е против вас, е за вас. Щом си ги кръстила, значи не си против, защото другите атеисти няма да си кръсти детето. Откъде на къде си кръсти той? И моите деца са кръстени. Ето ги. И тя за това дъщеря и Господ я е завел там. Как е станало това отишло? И трагедия. И нейния мъж е застрелян и убит. Не на братовчетка ми, а на дъщеря. И колко случаи вече? Ето тая Райна, дъщеря и застрелян. Коя беше там долу, къде ходихме? В Дупница, в Кюстендил. Сина е убит, дъщеря е убит. И какво е това? Каква е тази държава? Каква е тази държава? Сега хората казват, искат смъртно наказание, не участвайте, защото па и смъртното наказание ще го използват невинни хора, ще кажат, че им скалъпат някои такива обвинения. И после ще кажат за съдебна грешка. Съдебна грешка. Аз знам за такава съдебна грешка. Един човек е живял 15 години, затвор и накрая му казали, он за който е убиеца, се изповядал и казал, идете, кажете в съда, аз съм убиеца, он лежи там 15 години. И вика, идват съдиите, му дават един документ, поради съдебна грешка, извиняваме си, свободен си. Извинявате се, ама той 15 години живота му отишъл. Имаше такава съдебна грешка в Америка, който беше лежал, обвинили го, че убил жена си, лежал 10 години и му дадоха обещетение, по телевизията го казаха, $600 000. Обещетение, че е лежал 10 години в затвора по грешка. Това в България няма как да стане. Добре, много закъснехме. Брат Пламене, страх ме е за майка ти, директно ти кажа. С тия работи, а и Здравка, аз не я знам, че се занимават такива работи. За Таня, сила, любов и себевладение. Таня. В нашата слабост подели твоята близост и милост, сестра в Господа. За Любомир и Камения, искрено покаяние, сила и мъдрост. За успехи на работното място в училището, в института. Амин. За Виктор и приятелите му, искрено покаяние и освобождаване от зависимостта на цигарите, алкохол и наркотиците. Викторе, нещо ти дигаше ръка и аз сега заграх. Другата събота. Тоест в събота. Ами добре, да се молиме за тия нужди. Господ да бъде с нас. Ако некой иска да го прочете това откровение на... Дай го намаря. Първо аз по-после. Да. Заглавно и да днеска да бъдеще, както казвам, да е техния внук, да е болен от рак, ама да се молим първо за покаяние.
първо за покаяние? Тя се чух днес по телефона с нея, тя плачеше на човек. Колко годишен е? 18 години. 18 годишен болен от рак. Милост Господи! Да се покая, да се отрече, с какво трябва аз. Милост Господи! Майка ми кашля, има хрипове. Майка ми обчерва, хрипове. Кашля ме, ще има хрипове и пия антибиотици. Господи, слава да бъде името Ти, благодарим Ти за Твоята милост, благодарим Ти, че ни даваш на нас, грешните човеци, да имаме достъп до престола на благодата. Помилвай ни, прости ни греховете, очисти ни от всяка неправда. Господи, цели ни, тия, които са за изцеление, тия, които разговарахме за Здравка и за майката на брат Пламен, Боже, опази ги лукавия, да не ги подведе, да не ги подплъзне, да не ги отклони от пътя на истината. И норчето ходи при Здравка, да не се забърка и тя. Господи, моля Те да ги пазиш от гордост, моля Те да ги опазиш и да ги защитиш. Милост за тия души, които прочетах, Ти ги познаваш. Ти знаеш сърцата им, знаеш живота им, знаеш мислите им. Помилвай ги, развържи ги, освободи ги и цари ги. Молиме Те за Твоя младеж в Търговище болен от рак. Покаяние на родителите молим. Покаяние и на него самия. Освобождение и развързване, освобождаване от наследствена обремененост. Разчупи, ако има магиосничества, разчупи, унищожи, ако има клетви и заклинания. Господи, помилвай този млад човек и върни го от смърт в живот. Помогни му, Господи, да Те намери. Ти си мощен и силен и чакаш да го помилва, защото си казал, дойдете при мене всички отрудени обремени, аз ще ви успокоя. Помогни му да дойде при Теб, не при човеците, а при Теб да дойде и Ти ще го помилваш. Господи, помилвай ни сега, знаеш нуждите на всеки един от нас, молиме Те и за брат Латин, за лекарствата на жена му, но Те молиме за изцерение на жена му, а не за лекарства. Ние Те молиме да ги благословиш и да му дадеш сили да устои и наистина да се хване на работа, защото така си заповядал, който не иска да работи, не трябва да иска да яде. И затова Те молиме, Боже, също така Те молиме и за Божидар, който му предстои операция, няма средства. И това са много пари, 3600 или 2600 лева. Ние Те молиме Ти да промислиш за него, да се смириш, да отвориш врата за благословение и на него. Молиме Те за децата на брат Иван, за Термел, за Просперин. Проспертина, Господи, смили се за тях, укрепи сестра Мария и брат Иван в тия трудни моменти, Господи, минават през изпитания. Сили им дай, здраве им дай, укрепи вярата и силите им. Господи, помилвай ги, молиме Те, Господи Исусе, за Красимир, за работа, подходяща за Него работа. Милост, Господи, за тия сестри, които имат проблеми с щитовидната жлеза. Развържи ги, Господи, и цари ги, помилвай ги. Господи, благослови ги, слава да бъде името Ти. Милост за Самуел, племенника на Стайко, помилвай го, упази го, защити го. Господи, милост за нашите брати и сестри, които са пръснати по целия свят и които имат проблеми. Молиме Те за брат Димитър, който е закъсал в Австрия. Глобили са го, голяма глоба, не го пускат да мине през снеговете, защото е без вериги. Той си е виновен или фирмата е виновна, ние не знаем, Ти знаеш. Но помогни му, Господи, да се разплати там с тия глоби и да се прибере жив и здрав в България. Молиме Те и за други наши сънародници, които пътуват по пътищата на Америка, по пътищата на Европа,
Където и да са, бъди с тях и помагай им и пази ги от всякакво зло. Опази, Господи, и домовете ни от пладнешки краци, разбойници и грабители. Развържи ни, опази ни, Господи, от всяка връзка на лукавия. Помогни ни да очистим домовете си от всичко това, което те оскърбява. Господи, помилвай страната ни и народа ни за тия, които са в Кърджалийска област, където има опасност от наводнение сега. Дай им покаяние. Амин. Дай им покаяние и ти си готов да да докараш студена вълна, която да не се стопи снега отведнъж да ги зале. Затова те молим, подари им покаяние. Амин. На турци, на българо-мохамедани, на българи и християни, подари им покаяние, Господи, и вразуми управниците да взимат необходимите мерки, но ето виждаме, че по целия свят стават бедствия и това е начало на болки, както казваш ти, наближава твоето идване. Не, че утре ще стане, но то наближава. И затова те молиме да ни помогнеш да изправим живота си така, че да не се посрамим в съдния ден. Господи, помилвай ни, слава Тебе! Молиме Те, благослови и нашите управници, а тия, които, като тия служители в Министерство на просветата се противат на Евангелието, като магьосника Елима, измети ги оттам. Измети ги оттам, Господи, да дойдат хора, които проповядват Евангелието на любовта, истината и правдата. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те за утрешните богослужения, ако има такива, където има такива, дай молитвен дух на братята и сестрите. Молиме Те също така, Господи, за Твоя дух на любов да бъде между нас, на истина, на правда и ни пази от всякакво отклонение наляво и надясно. Молиме Те за всяка тайна молитва на моите брати и сестри, изпълни я наяве, за да бъде радостта им пълна. Молиме Те, Господи, за братя, за сестри, за синове, за внуци, за правнуци. Молиме Те за уния семейства, където има, се е промъкнал дявола. Смамри го, Господи, и запрети му, и заздрави тия семейства. Господи, помилвай ни. Каквото сме Ти съгрешавали, прости ни. Помилвай ни, благослови ни, изцери ни, да си отидем от тук бодри и изцерени. Господи, слава Тебе! Благодариме Ти, Господи! И сега всички заедно желаем да си се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с църквата му на това място, с църквата в България и в целия свят, от сега и до века. Амин.